моето момче. Защо скачаш ти така изневиделица на хората? Ти не ме е видял. Ние си снимаме тук, случайно ти падна от небето. Защо ме... А, как? Но това качи ли е случайно? Ама, аз съм сигурен, че е. Това не е нагласено, нали? Извинявай, ще може ли едно интервю? Може. А ти откъде идваш сега? Аз идвам от... вървях си и случайно дойдох. Съвсем случайно става, между другото. Абсолютно случайно. Хапваш, между другото, да. Нещо специално не е като за звезди? Лешнича. О, тези лешници. Лешника, да. Лешника, наистина е лешник. Между другото, много скиташ напред-назад, обиколи целия свят, не знам да. Откъде те почна. Порих до Лондон малко да се развее краката. И... Само краката ли, извиня? Заснехме клип. Ей, така между другото. Случайно пак? Съвсем случайно заснехме клип. Записахме песен съвсем случайно отново. И съвсем случайно я пуснахме. И в Лондон се случват много хубави работи. Запознах се с много интересни хора там в Лондон. Един от тях е Трой Милър, барабанист на Еми Лайнхаус, покойната. На Шака Кан. С Саймън Кавъл, създателя на X-Factor. Саймън каза, че е гледал формата в YouTube. И много ме е харесало. Много ме е харесало и съм харесали дори и българските песни, когато имахме бега концерт. Мене просълзи почти, между другото. Я само да продължа да те питам, да. Защо това ми е работата. А всъщност 1, 2, 3, 4 или 4, 3, 2, 1? 4, 3, 2, 1. Така даваме старт. Да. Защо 4, 3, 2, 1? Ами защото 4, 3, 2, 1, старт. Тоест, това е моята първа песен, моя старт в музиката. И нека да бъде така 4-3-2, но както и старта в спорта. Аз вкарах и спорт дори в песента. Защо? Ами защото аз съм много спортен човек. Обожавам спорта. Лечи ти, вижте прекрасната осанка на Рафи, да, моля отгоре додолу. Точно със ето това, тук красиво момче правихме шпагати. Наближава Олимпиада и какво по-хубаво, освен нашите олимпийци да се включат в клипа. И затова Мария Гроздева, Ралица Милева, Детелин Дълъклиев, Йордан Йовчев и Станка Златева се включиха в клипа. Всеки показа спорта, в който се занимава и наистина се получи едно много готино и така зареждащо изпълнение. Това, което разбрахме от клипа, всъщност е, че сърцето ти е в ръцете. Как да. Там се озова? Ами то се озова още по време на формата X-Factor, тъй като трябваше стига толкова, нали, да говорим за обич, трябваше да покажа по някакъв начин любовта към хората и реших тогава да си го нарисувам едно сърце на реката, точно на Purple Rain, когато пях и направих ето така един жест.